емисията ще видите. За втора година община Бургас реализира проекта Първокласно начало. Несебър иска да придобие 75% от Слънчев бряг АД. Искат създаване на национален щаб за пътна безопасност. Добър вечер на 9 септември. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Парламентът събра кворум, за да започне заседание. Депутатите от партията на Доган и Пеевски влязоха в пленарната зала почти бегом, за да осигурят нужните гласове. При първият опит се регистрираха 120 депутати, един по-малко от нужните 121. Депутатите гласуваха и оставката на Даниил Кирилов като депутат. Бившият правосъден министър трябваше да седне отново на депутатското място, но отказа да се върне в парламента като народен представител. Мястото му вече е заето от досегашната му заместничка в Министерството Десислава Ахладова. Общинският съвет в Несебър подкрепи предложението за започването на разговори с държавата по придобиване на активите на Слънчев бряг АД. На напрегнато заседание на местния парламент бе сформирана тричленна работна група. Заедно с кмета Николай Димитров тя ще води преговори с Министерството на туризма за придобиване на 75% държавна собственост в дружеството. Смесената собственост, при която държавата в лицето на едноименното акционерно дружество стопанисва източната част на комплекса, а общината западната, води до редица неуредици. Половината главна улица, която е между Слънчев бряг запад и изток, половината е на държавата, а другата част е общинска. Според изпълнителния директор на акционерното дружество Златко Димитров, не трябва да се прехвърля инфраструктурата на Слънчев бряг изток към община Несебър. По думите му, безвъзмездно прехвърляне би нарушило интересите на акционерите. За асинхронно обучение ще имат готовност всички училища в област Бургас. Това съобщи началникът на регионалният инспекторат на МОН Виолета Илиева за новите разпоредби при старта на тази учебна година. Дистанционно обучение в електронна среда ще се прилага, но само ако родителите изрично са пожелали това или ако се обяви грипна ваканция. Срещи с директорите на всички училища в Бургаска област започнаха от регионалния инспекторат на Министерство на образованието, съобщи Виолета Илиева. Обсъдихме от гледна точка на образователната среда една нова форма на образователно взаимодействие. Това е работа в е-среда от разстояние. По същество тази работа в електронна среда няма да променя формата на обучение. Основната форма на обучение остава присъствена, но ще има готовност за включване и на асинхронно обучение. В рамките на около 30 дни обаче всеки родител, който желае неговото дете да премине в такава форма на дистанционно обучение, трябва да подаде заявление за това. Работа от къщи, от дистанция в електронна среда. В този случай родителят трябва да представи медицински документ, с който да докаже, че не само детето, но и членове на семейството имат здравословен проблем. Родителят в този случай е длъжен да осигури техническото обезпечаване за провеждане на това обучение, а пък училището ще осигури асинхронно обучение, т.е. групата деца ще се учат в клас присъствено, а за тези деца, които са заявили този начин на обучение, ще бъде осигурен алтернативен учител, който ще осигури обучението. Вече има и учители, които са заявили желание да преподават в електронна среда по системата на асинхронно обучение, съобщи Виолета Илиева. Учителите в Основно училище Васил Априлов са подготвени да приложат обучение в електронна среда за децата, при които се наложи това. Според директора Мариана Стефанова, тази учебна година вече няма да е толкова стресова за учителите след преживения опит по време на изолация тази пролет.
Бургаското основно училище Васил Априлов има готовност за стартиране на учебната година по системата на асинхронното обучение. Това съобщи директорът Мариана Стефанова. Част от колегите са изявили желание да бъдат преподаватели в дистанционната форма на обучение. Предполагам, че след като това стане факт и в нормативната уредба, ще има желаещи такива родители. Аз ще споделя с вашия екип, че в нашето училище вече има ученик, на който родителите изразиха своите притеснения. Той преминава в самостоятелна форма на обучение, което по никакъв начин не би затруднило екипа, и ние с готовност ще осигурим и допълнителната подготовка на ученика и нуждата от консултации, които има. Разбира се, всички си пожелаваме такива случаи да са по-малко, но ще реагираме бързо, ако се наложи да прилагаме обучение в електронна среда, тъй като вече имаме отличен опит, увери директорът на училището Мариана Стефанова. За втора година община Бургас реализира проекта Първокласно начало. Той включва цялостно обновяване на помещенията във всички учебни заведения, където децата за първи път ще престъпят училищния праг. Броени дни преди старта на учебната година, ремонтните дейности са на финалната права. Проектът Първокласно начало се реализира по идея на кмета Димитър Николов и за разлика от много други проекти, не разчита на европари или средства по оперативни програми. Това е единственият проект с общински пари, който не ползва безвъзмездно финансиране, а само общинско финансиране, който ние в състояние на COVID, господин Николов нареди да си продължим финансирането, защото той осигурява по-добри условия на нашите ученици в първи клас. Обновяването на класните стаи за първокласниците е в синхрон и с епидемичните изисквания на Здравното министерство, за да могат и преподаватели, и родители да са колкото се може по-спокойни за предстоящата нелека учебна година. Първи клас трудно ще се обучават дистанционно. Те трябва да са в присъствена форма, защото те ще трябва да бъдат ограмотени. Този проект дава възможност да се направи такъв ремонт, че да има всяко дете индивидуално работно място, да има нова настилка, която по-лесно се почиства, нови дъски, ново пространство. Тоест всичко, което е необходимо в сегашните условия да се реализира добър учебен процес. За разлика от други класове, първокласниците винаги са на едносменен режим, а столовото им хранене ще се организира по часово от всяко училище, в зависимост от учебните часове и ученическите потоци. Парична компенсация ще получават родителите на деца от 3 годишна възраст до първи клас, ако не са приети в детска градина. Това решиха окончателно депутатите с поправки в закона за предучилищното и училищното образование. Компенсацията не може да надвишава средният месечен размер на средствата от държавният бюджет за издръжката на дете в общинските и държавните детски градини. Близки на убити на пътя в търсене на справедливост. При трагичен случай от преди 2 години украински шофьор влезе в насрещното на автомагистрала Тракия и уби бременна млада жена и приятеля й. Те са пътували от Бургас към София за преглед при лекар. Близките на загиналите Северина и Ивайло се оплакват, че присъдата на шофьора ще бъде сериозно намалена. Сестрата на загиналия Ивайло, Доротея Минчева, написа и призив в социалните мрежи. По думите, това е третия път, в който намаляват присъдата. В момента тя е смекчена на 4 години и 8 месеца. Все още обаче не е ясна конкретната причина. Първоначалната присъда е била 12 години. За близките на загиналите не е ясно и как точно е причинена самата катастрофа. Те имат данни, че преди да се удари в мантинелата, камионът е блъснал пътни знаци, обозначаващи предстоящ ремонт. В едно от решенията на съда се казва, че украинският шофьор не е нарушил правилата за движение. Близките на загиналите са озадачени, тъй като нямат обяснение за този довод, при положение, че камионът е влязъл в насрещното платно. Случаят вече не се води и особено тежък. Искат създаване на национален щаб за пътна безопасност. Това предлагат от Сдружение Автотехнически експерти по пътна безопасност като един от начините за справяне с черната статистика. Сдружението вече е получило и одобрение от някои министерства, които са подкрепили идеята.
Според представителите на Сдружение автотехнически експерти по пътна безопасност, в повечето случаи нещата не са свързани с финансиране, а с идеи, които са дадени и просто трябва да се изпълнят. Според тях, създаването на единен орган ще повиши контрола по пътищата. Идеята за Национален щаб по пътна безопасност е подкрепена и от Българската асоциация на пострадалите при катастрофи. Според експерти, в момента скоростта се контролира с камери на пътна полиция, които са 200 на брой. Има и камери на тол системата и пътната агенция, както и на общините. Всяка система работи сама за себе си, а ако тези отделни системи се обединят, тогава няма да има 200 камери, а над 1000. По този начин ще има и по-сериозен контрол. Вместо да се създава Национален щаб за пътна безопасност, е по-добре сега съществуващата държавна агенция да изпълнява пълноценно функциите си. Една добре действаща организация е напълно достатъчна, за да осъществява контрол и превенция на пътния травматизъм. Това заяви Михаил Попов от Института за пътна безопасност. Всъщност идеята за създаване на Национален щаб за пътна безопасност е от преди няколко месеца, по-точно от началото на пандемията, заяви Михаил Попов. Цялата държава започна да работи, съобразявайки се с това, което казва щаба. И ние казахме, ето, щом, нали, може чрез такъв щаб да се решават проблеми от толкова, нали, голяма важност, нали, за живота на хората, защо след като всеки ден имаме по двама загинали, не се направи и такъв щаб от тази агенция, да се направи такъв щаб, който да върши почти същата работа. За съжаление, това не се възприе и не знам защо след толкова време пак се вадят в пространството това предложение. Държавната агенция за пътна безопасност бе създадена миналата година след многократно настояване от страна на неправителствени организации, граждански сдружения и потърпевши. Ролята и на контролен орган обаче е спорна, предвид това, че жертвите от катастрофи не намаляват. Увеличават се само идеите за нови и нови организации, сподели още Михаил Попов. Не виждаме смисъл постоянно да се вадят едни идеи, които са вадени постоянно през последните години и месеци. И постоянно само да се напомня, че има възможност да се оправят нещата. Като правителство, ако искаше, ако имаше желание да реши съответния проблем, до сега да го беше решил, да го бяха решили хиляди пъти. Идеята в общ контролен орган да се обединят камерите на пътна полиция, тол система и общинско видеонаблюдение също е на Института по пътна безопасност. Колкото и организации да се създадат обаче, положението по пътищата няма да се промени, докато няма истинска воля за това. Министерският съвет одобри проектозакон, който да осигури по-бързото налагане и събиране на глоби за нарушение на закона за движение по пътищата. Предвижда се налагането на наказанието да се осъществява в една административна процедура, а именно с издаването на един документ. Съставеният фиш ще може да бъде обжалван в 14-дневен срок от неговото връчване пред районният съд. В определени случаи с него ще може да се налага и наказание лишаване от право да се управляват моторни превозни средства, както и да се отнемат контролни точки за отчет на извършените нарушения. Дава се възможност на нарушителя в 14-дневен срок от връчването на фиша да заплати наложената глоба в размер на 70% от предвидената стойност. Улеснени са процедурите по съобщаване и връчване на издадените административни санкции. Предвидени са достъпни възможности за заплащане на дължими глоби или имуществени санкции на гише чрез банкова карта, по банков път или по интернет с банкова карта. В неделя вечерта на зеления телефон на Регионалната инспекция по околната среда и водите в Бургас е получен сигнал за разпъната палатка на остров Свети Тома. На сутринта експерти от екоинспекцията са извършили проверка с катер. Установени са трима души, които са прекарали нощта на палатка на острова. На всяко лице е съставен акт за административно нарушение. Остров Свети Тома е част от резерват Ропотамо, защитена територия с най-строг режим на опазване. На острова няма утвърдени пътеки и посещението му е забранено. Глобата за нарушителите е от 500 до 5000 лева.
ход е мащабна спасителна операция в мигрантският лагер Мория на гръцкият остров Лесбос, където няколко пожара са избухнали в ранните часове днес. Това съобщи гръцката служба за пожарна безопасност. Има разпръснати огнища както на поляната около лагера, така и вътре. Мобилизирали са 25 пожарникари и 10 пожарни коли. Извършва се евакуация на лагера, където са настанени близо 13 000 кандидати за убежище. 4 пъти по-голям брой от капацитета му. По информация на гръцки медии, пожарът е предизвикан умишлено при бунт на кандидати за убежище, които е трябвало да бъдат поставени в изолация, след като са дали положителни проби за коронавирус. Така се разделяме, уважаеми зрители. Останете с програмата на Канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.